Невероятно, но плажът на един от най-красивите български заливи, Болата, е земеделска земя, собственост на държавата. От община Каварна са правили многократни опити за деактуването му като плажна ивица, но до този момент те остават без резултат. Репортажът е на Цветелина Атанасова. Болата не е просто уникален залив. Тук са съхранени редки растителни видове. Мястото е обявено за защитена влажна зона. От тук минава и миграционния път на птиците Вия Понтика. Това е единственият пясъчен плаж в района на Калиакра. В регистрите на общината обаче е записано земеделска земя. През годините е било военна зона, след което беше плаж. Пък после в момента е земеделска земя. В този си вид изобщо не виждам като какво е земеделска земя, като това нещо е плаж. Апетитният терен е 60 декара, само плажът е около 15. Кметът на Българево казва, че след падането на бариерите към залива като военен обект, интереси към закътаното място заявяват БТК, морска администрация, отново военните и инвеститори. Понеже е на територията на землището на село Българево, но не е под нашата юрисдикция и затова в областна управа, най-вероятно с годините, областните управители, всеки си го е деактувал, може би с някаква, да не казвам силни думи, с цел, която да бъде или приватизирано, или закупено. И така, апетити много, но за сега стопани няма и това обрича залива. Буните се рушат. Миналия февруари морската стихия събаря част от кея. Пари за възстановяването му няма, а теченията са донесли огромни количества пясък. Водата е не повече от 70 см. Така рибарите от района нямат вече и пристан. Писахме писмо, снимков материал, искаха ни допълнителна информация до бедствия и аварии, но нещата останаха до там, никой не обърна внимание. До нас пари не стигнаха. Вълноломът вече е подкопан. Още една буря и заливът ще бъде унищожен, смятат хората от Българево. Молят се морските стихии да ги пощадят, защото ако морето влезе навътре в лимана, ще завземе и вододайната зона, а това е единственият източник на питейна вода за целия район.